първи кръг, първа награда за играч на мача за Кирил Десполов, честито за победата, за гола и разбира се, може би на последно място за наградата, но предвид много тежкото начало на сезона в ФФБ Лига, как се справите с Локомотив Пловдив? Първо благодаря на всички, които са гласували за мен. Ами, честно казано, тежък матч. За нас радостно е, че започнахме сезона с победа. Така малко да ни дойде още повече самочувствие и се готвим за матча в сряда, който предстои тежък матч. Още не е приключил юли месец, вече изиграхте петия си официален двубой. Как се чувствате физически с оглед и подготовката, която направихте в Австрия? Ами, мисля, че всички сме добре физически. Виждате, че днес треньора направи доста промени. Имаме доста футболисти, който и да влезне е класен играч, така че треньора може да прави ротации, може да си играе с смяната на състава и мисля, че всички се чувстваме много добре физически. В каква степен и това беше ключовото за победата? Не, защото 10 промени в сравнение с мача с Мура при Локомотив Пловдив опциите бяха доста по-малко. Аз пак казвам, ние имаме доста голям разширен състав, така че който и да влезне, знае какво се изисква на неговата позиция. И както видяхте днеска, доста добре е изиграно първо по време. Второто по време влезнахме 3-4 човека от предния матч, които бяхме в първите 11, така че няма голяма разлика. Приближаваш вече участие в 10 гола, а сезонът е първа започна. Как се чувстваш, стартирайки толкова силно? Ами, аз не мисля, че съм стартирал толкова силно, но така добре се чувствам. Радостно е, че отбелязах и днес, но най-важното беше да победиме. Това е най-важното за отбора. Сложи и капитанската лента. Как те кара да се чувстваш това с оглед на лидерите, които ви напуснаха през лятото? Визирам Дяков, Моци и така нататък. Ами вижте, напуснаха едни уникални лидери, едни уникални играчи, не само като играчи, и като хора, така че радвам се, че ми дават тази чест, голяма отговорност. Но за мен е огромна чест и каквото се изисква от мен като лидер на отбора, аз ще го дам. 5 минути от появата ти в игра до попадението, което вкара за 2-1. Как толкова бързо успя да вземеш толкова важно участие в мача? Ами, мисля, че направихме добра контратака и Вандерсон ми пусна перфектен пас. И не ми остана друг избор, освен да бия топката, защото бях много близко до вратата. Само след няколко дни може да си осигурите участие в група фаза, на който да отидете европейски турнира. Какво трябва да направите по-добре в сравнение с първия матч, вече познавайки Мура от първо лице? Аз мисля, че трябва да сме спокойни, да сме концентрирани, дисциплинирани, да спазваме указанията на треньора и мисля, че всичко ще си дойде на мястото. Благодаря ти, честито отново и успех в среда. Благодаря.